Да, Велиденски джамп. Да, си жим за двама. Ниво първо, лесно. Аз съм ниво 1, тук до мен е кръст 0-1. 0-2. Бърках. Тук до мен е кръст 0-2. Да. Не. Нали, и той снима клип как го минава. За него ще има линк в описанието, нали, за неговото клипче. Ще има линк в описанието. Да, гледайте го. Нали, той е много яко. Нали, го мина от първия път май. Не, от 10-я, ясно е. Аз още не съм го минал, де. Аз постоянно падаме и тук. Ама те стълби, давай. Ай, като си горе ми кажа. Те, давай. И ти цени. А! Въй! Не. Не, имам думи. Ма аз паднах назаде. Абе, ще видиш на клипа. Чакай. Ама го чакай. Чакай. Аре. Иди назаде. Ами, защо? Те. Вау. Той след това няма много на хора. А, минах го. Тъй плеер 1, плеер 2. Еми плеер 1. Да, той горкия не можа да го мине. Горкия не можа да го мине, да. И ето, минах джъмпа, да. Минах го, значи, честит Великден, добре джъмпиш, нали. Поздравления ти минах джъмпа и весели празници. Да. Той Касян горкия не може да го мине от половин час. Нали, не можа. Да, не можа, да сигурно съм можа. Вижте му клипа, нали, линк в описанието ще има. На клипа му в бокс. Мина го втория, третия път, да. Тъй аз бях. Ела тук горе. Телепорти се да завършим клипа на това. Горе. Като си готов ми кажи. Да, и това мисля да джампа. Айде как весели празници. Аз бях и 0-1, до мен беше Крис от 0-2. Айде да се да завърша. И вижте, меча ме. Може, да. Другото е, нали, за Великден. Да, минахме джампа. Весели празници, но ще направя и томбулка. Опа. Опа. Ще направя... Обърках. Не съм. Сега ще направя една томбулка. Как няма такава, бе? Ареста, о. Малко много гамна реденция. Тъй. Ще направя една томбулка сега на Firecraft. Нали, първото. За абонирайте се. Нали, харесвате клипа. Не, ще го мисля, добре. Това мисля от Великденски епизод и чао!